Деца, днес ще рисуваме. О, не отново. Не драсканиците. Така, какво ще рисуваме? Нещо, което трябва да познаете. Какво рисува този човек зад вас на гърба ви и след това да го нарисувате на лист. О, разбрах! Аз и татко вчера го правихме. Ние не сме тренирали. Ще ядем ли нещо след това? Не, без храна, но ще печелите точки. Ако рисунката съвпада перфектно, получавате 3 точки. Ако е частично 2, ако не съвпада 0. Готино. Готино. А каква е наградата? Първо място получава $100. И Роза ще ви ги даде. Направи го ти, Фиона. Защо аз? Ти си милионерка. Да. Добре, старшият скаут ще ви ги даде. Добре, кой е първи? Добре, нека започнем с мен. Аз ще рисувам на гърба на Амелия. Да, аз съм първа. Задръж. Хайде, Амелка, нарисувай. Почти, Амелка, почти. Не е зле. Изглежда добре. Доста близо всъщност. Амелка ще спечели. Ето го. Готово. Покажи. Перфектно. Дори близо. Отчасти. Така че получаваш 0 точки. Добре, следващата е Олив и новото й гадже Кузя. Хайде, Кузя. Да. Да, Олив, аз... Няма начин. Започна ли вече? Да. Кузя, след като познаваш Олив толкова добре, трябва да знаеш какво ще нарисува. Изчакай, не разбирам, Фиона. Объркваш ме. Сериозно? Кузя, това не е тик-так. Не разбирам. Какво трябва да е това? Същото като на Олив. Как Олив се среща с теб? Доста близо. Да. Това ли е? Натисни по-силно. Натискам силно. Това като ръка ли е или какво? Нямам идея. Добре, приключвайте. Готово. Това ли е? Това са очила. Моите са еднооки. Ето, това са уши. А това... Мисля, че и Кузя получава 0. Нека му дадем една. Моите изглеждат като очила. Почти, сигурно. Почти не се брои. Моите са миньончета. Следват Ромео и Роза. Давай, пич. Ето, рисувам. Добре, Ромео. Сега ще ти се смеем. Какво е това? Уф. Роза вече има цялата рисунка, ти все още си... Какво? Дори не си започнал. И така, Ромео. О. Имаш нещо. Дори не е близо. Наистина е хубаво. Ромео, продължавай да рисуваш. Почти спечелихте. Рисувайте. Изобщо не разбирам. Какво? Много е близо. Ти говореше нещо за мен, а? Хайде, Ромео. С Оливка спечелихме. Мисля, че Ромео трябва да получи минус 3 точки за тази рисунка. Да. Направо минус 5. Това е. Хайде. Сериозно. Роза, свърши ли? Приключи ли да рисуваш? Да. Готово. Роза не рисува нищо друго, както и ти. Какво? Това е морков. Това не е морков. Изглежда наистина близо. Това си е точно морков. И твоето не е морков. Добре. 0 точки. Ясно. Така, става сложно. Предполагах, че тези задачи ще са ви лесни. Добре, да продължим. Фиона все още не е участвала. Значи Амелка ще рисува с Фиона. Следващия. Не надничайте какво рисува. Фиона! Не разбираш, Фиона! Не се получава! Защо не? Дори не е близо. Какво от това? Фиона гадае докато рисува. Аз мога да кажа. Не. Тя планира ходовете си. Какво? Продължавайте да рисувате. Амелка толкова много е нарисувала, а ти почти нищо не си направила. Започва да прилича на извънземно. Фиона! Рисунката на Амелка е нещо друго. Не е като очилата и моркова. Хайде, Фиона! Готови ли сте?
Добре, стига толкова. Няма нужда да добавяш. Само ще остане още по-объркващо. Започнахте много добре. Така че мисля, че частично прилича на него. Получаваш 2 точки. Благодаря. Виждате ли? Много добре. Най-накрая някой извади късмет. Да продължим. Да. И следващия, който рисува? Олив. Ще рисувам аз с Олив. О, не, Екатерина Сергеевна. Давай, Оливка, късмет. Да. Може ли да погледна? О, какво? Оливка, ти си артист. Рисувай, хайде! Рисувам, но не разбирам. Свърши ли вече? Почти. От това, което аз нарисувах? Не знам какво е това. Честно казано, много... Ясно е, че обичаш геометрията. Много, но не разбирам какво е това. Наистина. Как така? Хайде, Олив. Няма начин. Не ме разочаровай. Това е напълно изключено. Трябва да победиш. Направи го за мен, Оливка. Какво? Какво е това? Приключих. А ти? Времето изтече. Времето изтече. О, Олив. Довърши го. Не знам. Хайде, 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 хайде. Това, честно казано, не го разбирам. Не по този начин. Мисля, че това е. Не мисля, че изобщо прилича. Нито пък аз. Козия, късметлия си, че имаш такава приятелка. Мисля, че дори не разбирате на къде отива. Ако го обърнете, тогава... Така че получаваш 0 точки. Оливка, Оливка, не се сърди. Ще има 10. Следващата е Роза. И Козия ще я рисува. О, човече, не разбирам. Сигурна съм, че Роза ще се справи. Какво? Хайде, хайде, хайде. Разбрах. Напълно извън темата. Какво? Определено има кръг. Просто рисувай. Той вече е нарисувал толкова много. Хайде, хайде. Не знам, нищо не усещам. О, изобщо не прилича. Какво? Говориш за пари? Не знам, нищо не усещам. Рисувай. Хайде. Какво да нарисувам? Иначе ще те набия. Нарисувай картината. Рисувай бързо. Какво е това? Приключих. Не знам какво е това. Някаква монета. Беше кола. Да. Ти загуби. Значи 0 точки. Вижте, Фиона води. А следващата е Катя. Коя е Катя? Кой е? Старши скаут, това сте вие. Добре. Ромео ще рисува на гърба ми. Леле, мале. Успех, само напред. Мислиш ли, че ме е страх от теб? Страх ме е повече от теб, отколкото ти от мен. Дръжте се. Просто натискай силно. Добре. Леле, мале. Не, добре, красиво е. Много е красиво. Старши скаут, рисувате толкова красиво. Изобщо не разбирам. Това е най-красивата рисунка. Страхотно. Старши скаут. Тишина. Просто рисувай. Нарисувах го. Готов ли си? Да, добре. Наистина не се усеща. О, хайде, госпожа Екатерина. Това е някакво усмихнато лице. Готово. Беше пеперуда. Честно казано не се усеща. Така че следващия път натискай по-силно. И получавате 0 точки. Да, получавам 0 точки, но сериозно изобщо не може да се почувства. Така че се опитахме, да. Казах ти да добавиш антените. Ромео, ти изобщо не знаеш как да рисуваш. Кой е следващият? Следва Амелка. И Олив ще й рисува. Хайде! Чакай, не бързай. Нека първо нарисува това, което рисува. Тя го е нарисувала. Определено не съм художник. Това е като близалка. Познавам ли? Не, вече не. Добре. Някакъв вид. Все още? Стига, това е. Казах, че трябва да е просто. Трябваше да бъде. Тя просто не усети ивицата. Това е близалка. Аз имам снежен човек. Татков спален чувал на риболов. Имам татков спален чувал, да. И така, Амелка 0 точки. Не добавяме нищо. Следващия. А следващия е... Да видим кой е следващият. Добре, Кузя. Фиона ще рисува. Да започваме. Толкова е лесно.
Просто перфектно. Фиона, рисуваш точно това, което ти казах. Да. Кузя, хайде! Не го усещам. Тихо, не дей. Геометрия ли учиш или какво? Наистина не може да се усети. Вероятно да. Разбирам какво е. Хайде, Кузя, вярвам в теб. Забранено спирането. Просто е. Да. Така е много по-добре. Фиона, натисни по-силно. О! Ето, повече. Не го усещам. Вече има квадратчета, Кузя. Какви квадратчета, Ромео! Не го слушай. Почувствай с гърба си. О, спри! Мисля, че излиза извън релси. Беше коледна уха, а ти нямаш дърво. Вече... 0 точки. Аз имам изсъхнало дърво. И следващия. Роза. И аз рисувам на... роза. Роза, готова ли си? Да. Какво е това сърце? Не го усетих. Приключих. Какво е това? Сърце? Почти. Изглежда близо. Да, 2 точки. Страхотно. След това рисуват Олив и рисува... Кой? Амелка. Амелка! Иди да рисуваш с Олив. Оливка, успех. Благодаря. Какво? Чакай, Амелка. Нищо не усетих. Познайте! Хайде, усеща се като клечка. Какво следва? Нарисувахте ли? Давай, Амелка, продължавай да рисуваш. Какво? Напипах едни такива клечки и тогава нещо подобно. Следващия. Готово ли е? Мисля. Какво? Какво? Помогнете! Оливка, много е просто. Мисля, че това е достатъчно. Амелка, няма нужда да рисуваш повече. Готово! Готово! Беше дърво. Мислите ли, че си приличат? Много, да. Не. Аз не мисля така. Не. -2 Олив. О, И така, -2 за Оливка. Ромео е следващият. И Кузи ще му рисува. Ромео, приготви се! Ромео, готов ли си? Така, давай. Така. Пич. Оливка. Как? Да. Напълно не си приличат. Ромео, как можа? Ромео, научи се да рисуваш. Какво е това? Приключих. Готов си? И аз приключих. Ромео, ако се занимаваше с фитнес, трябваше да знаеш, че е щанга. Това са очила, Кузя. Чаши и склечки. Аз имам... Маса! Виж, Да. беше доста близо. 0 точки. Екатерина Сергеевна, може ли поне една? Не. Не! Така, след това Оливка. И Ромео ще рисува с Олив. Току-що бях аз. А Олив просто... Позволи ми аз. О, Амелка рисува, нали? С Олив. Да, нека рисуваме с Роза. Изчакайте, не ме пришпорвайте. Фиона не е рисувала от известно време. Да. Ето, за Фиона. Аз, моля. Ромео рисува с Фиона. О, еха. Дръж ли сте, Кузя? Благодаря много. Да, Сега съм тук. давай. Чакай. Не бързайте. Хайде, рисувай. Фиона. Напълно си се объркала. Фиона, определено не разбираш правилно. О, Какво въображение. ти стана религиозна. Всички сме тук. Да, и аз така мисля. Фиона, това беше слънце. Беше лесно. Не мисля, че твоето слънце изглежда така. 0 точки. И така, мой ред е. Решете кой ще рисува с мен. Кузя. Аз.
Не, Роза, давай, ти отдавна рисува. Роза! Да вземем малко въздух. Хайде, Катерина Сергеевна. Вярваме във вас. Наистина не усещам нищо. Наистина, по-силно. Нищо не усещам. Има ли нещо друго? Да, Катерина Сергеевна. Всичко е почти същото. Наистина не чувствам абсолютно нищо. Там има малки квадратчета. Не слушайте, Ромео. Мисля, че е това. Да. Старши скаут, вижте рисунката на Роза. Не е толкова лесно, колкото изглежда. Наистина не усещах нищо. Абсолютно нищо. Кой ще ви повярва? Не, наистина. Аз мога да повярвам. Сега тениската е синя. Старши скаут, загубихте. И така, сега имаме церемония по награждаването. Равенство. Фиона и Роза. По $100. Благодаря. Честито, момичета. Роза има по-голяма. Можеш да споделиш. Дай ми мое. Не, няма да дам. Ще ги залепя. Наричат се милионерки, а се бият.